Какво става, хора, вие сте с Чока Парляка. Добре дошли във втория епизод на JoHD vs фенове. Благодаря на вашите лайкове, този епизод го има. Както виждате, това е нашия състав. Ще играем с Меси на върха на атаката. Също така, този път ще дигнем много летвата, ако искате следващия епизод на JoHD vs фенове, който най-вероятно ще е на FIFA 16, не съм много сигурен. 200 лайка, ако ги направите, ще има третия епизод, ако не, не. Shit. Да, колко се тъп, всъщност. Да, 200 лайка има в следващия епизод. Надявам се да ги съберете, ако покажете, че ви е интересно, ще има трети епизод. Това е състава. Руни, Иниеста, Модрич, Бейл, Меси, Азар, Филипо, Истери, Рамос, Алвеш и Куртуа. Надявам се да спечелим. Така, да видим. FC Ботев. Ботев, отбора на Подив. Отново Бундеслига. Ройс, Мюллер, Робен, класическа Байер Мюнхен и малко от Боруссия Дортмунд, Шванштайгер, Гьотсе, Гюндоган, Нойер, Боатенг и компания. Стамфорд Бридж, надявам се да спечелим. Руни, Азар. О, хубав спринт на Еден Азар, сега вали топката много остро за Меси! Шит! Капитана можеше да открие резултата в седмата минута. Няма Бел да центрира. Руни е. Уейн Руни ще центрира. Хубаво подаване. Разминават се там много играчи с топката. Филип е Луис. Луис. Иниеста. Търси Бейл, не успя да го намери, сега лошо, защото има контратака. Не. Сори. Видях го! Видях го! Браво, бе! Браво. Не бе. Не бе, Робен. Защо така зацепва? Защо зацепва? Не го! Фак! Защо лаква така, бе? Фак! И пак забива, вижте. Гледай бе. Днеска изобщо не ми върви. Това е. Не знам. Паче има лак, който ма дразни, супер много и ми пречи. Модрич ги навързва, пробваме тактиката. Кеса е тактиката, този път работи. Колкото и да е ни цъкливо, няма Меси. Yes. Бати гола. Браво е. Браво. Успяхме да върнем един гол много бързо. Гол. Ва! Ай, Старич! Старич! Оооо, шит! Оооо, шит! What? Пак ти гола! Връщаме се в играта с какъв гол на Даниел Старич с десния крак, бати бразилето. О, мага! Вижте какво става пас. Па! Но никой не може да фани тая. Мале, бати кишето. От движение викам, дай да я пробвам. То как е на бара майна. О, мага. Невероятен гол на Даниел Стариш, 67-та минута. Ни връща в мача. Грешката бързо е възстановена, защото Еден Азар владее по левия фланг. Азар. О, хубава комбинация с Руни. Хубаво връща гъл Рейн Руни. Удар на Руни. Стариш! 3-3. Yes! Calm down celebration. Даниел Стърич бележи. Right here, right now, почтете. Yes. Какъв гол на Стърич? Всичко време беше на съотборника в английския национален отбор. Уейн Руни, много тежък удар. Даниел Стърич бе точния момент на точното място и просто нямаше как да пропусне на празна врата. 3-3. Грешка на Шванштайгер. Модрич отнема. Бейл. Ще бъде ли това фаталната атака в фаталната минута? Стърич. Азар. Еден Азар! Ей! Майна, мисля, ще я вкара сериозно.
Какъв удар е не азарно и какво спасяване на Мануел Нойер. Все пак последно центриране. Меси. Азар! И пак! Някой! Не! Тери! Руни с воле е много, много далече от истината. Края на матча, радвам се, че поне успяхме да не загубим. И успяхме да изравним с тези голове на Даниел Стърич. Много красиви наистина. 3 на 3 завърши в крайна сметка този матч. Много, много драма настана в Орлично. Важното е, че не загубихме. Надявам се клипа да е харесал. Ако тук дайте ни голям лайк. Абонирайте се, не пуснете клип от този канал. Много, много драма дойде на Даниел Стърич. Аз бях Чока Парляка. Чао, чао!